Усмивка. Смайл. Sorriso. Улыбка. Gülümsemeyi. Sorry. Lächeln. Започнахме плахо. В началото бяхме малко, но знаехме, че искаме да бъдем полезни. С времето станахме повече. Намерихме подкрепа. Израснахме. Станахме по-силни, по-значими. Постигахме все повече и повече. Вървяхме все по-нагоре и по-нагоре, докато не пуснахме корените си толкова дълбоко, че никой да не може да ни помръдне. Днес продължаваме да вървим напред, с единствената мисъл да даряваме щастие, да даряваме усмивки. Ние сме екип, ние сме семейство и като такова не се страхуваме, че можем да паднем, защото знаем, че винаги някой ще се опита да ни хване. Не се страхуваме, че можем да се намокрим, защото знаем, че винаги ще има някой, който да ни стопли. Не се страхуваме да помогнем, въпреки трудностите, защото колкото и лошо да е, винаги можеш да се усмихнеш. Вярваме, че променяме света, че правим хората по-добри, че сме достатъчно силни, за да преодолеем и най-голямата трудност. Вярваме, че можем. Затова, когато правим нещо, влагаме цялата си енергия и душа и разбира се си служим с най-заразния опият – усмивката. Независимо от ситуацията, независимо от положението, ние сме готови да помогнем, да дарим мъничко щастие и да направим светът малко по-хубав. Или много по-хубав. Всеки има право на щастие, всеки има право да се усмихне. Ние сме готови да защитаваме това право. Готови сме да се борим за него. Готови сме да го извоюваме за всеки. Вярваме в чудесата и в магията. Караме и другите да повярват в тях. А най-голямото чудо изисква най-малко усилие – усмивката. Готови сме да бъдем в помощ на всички, но по-важното е, че сме готови да бъдем приятели с всички. Ние сме само една част от многото като нас. Част от голямото семейство на Ротари. Усмихни се и ти, за да направиш светът по-щастлив. Това е Интеракт за нас.